нося и на удари под кръста, но че ме оставяш, ме уби. Изтърпях каквото можех и на ум за теб се молех. Аз не мога, Бог, да ти прости. Защо не пръснеш с ръце това сърце, проклетото да спре това лице, красивото от Бог е съсипано. Пръсни с ръце това сърце, не от камък, чупи се това лице, виж го добре, това съм аз и още те обичам. Ако може спри ме, няма да ми мине и да свърбали, спри ме, моля те, за Бога спри ме, спри това на време, запомни от мене, от хора като теб бягай надалеч и пази се, и пази се. Много силен удар беше, за секунди ме отнесе. Как да се изправя след това? По-добре не дей ме пипа, с трудно дишане разбита, още на земята съм след теб.